твърдят, че получават малко внимание в българската държава. Това ще бъде втората ни среща с българската общност в Албания. Вече проведох така среща точно тук в тази сграда през 2020 година. Мога да кажа, че България прави много и работи на най-високо политическо ниво с властите в Албания. Както през 2017 година България работи активно, така че българите да бъдат включени в законодателството като признаване за, като национално малцинство, така и те успешно допражняват правата си. Допражняват своята национална култура, език, идентичност, без проблем в тази страна. Разбира се, немалко е направено по различни програми. И от Министерството на външните работи, и от Министерството на образованието, и от Министерството на културата, но може да се направи, трябва да се направи още много повече. Аз очаквам важният въпрос, най-сетне консултативният съвет към Изпълнителната агенция за българите в чужбина да заработи ефективно. Така че на тези наши сънародници зад граница с българско самосъзнание, когато им се откаже от местните власти документ за произход, този консултативен съвет да може наистина да установи на базата на ясни критерии, че това са хора с българско самосъзнание происход и заслужават българско гражданство. Господин президента Жилов, BTV, бяхте ли изненадан от номинацията на професор Габровски и вярвате ли, че тази фигура ще успее да обедини политиците? Знаем, че професор Габровски е един изключително успешен лекар, специалист голям в своята област, също е организатор, но това зависи изцяло от решението на българския парламент. По темата Шенген... Може ли само да довърши, извинявам, националната тема? От ефира на нашата телевизия един бивш министър български ви заподозря, да ви кажем, обвини в специални връзки с бившия премиер Бойко Борисов. Как ще коментирате? Дали се срещам редовно с господин Борисов? Разбира се, че не. Но това не е първата лъжа на господин Василев. Аз бях първият излъган, когато се доверих на тези хора и сега плащам цената за своята доверчивост. Беше грешка, че изобщо дадох шанс и допуснах такива хора да откраднат надеждите ни за промяна. Една промяна, която българите очакваха отдавна, но за съжаление получиха лъжа. Но както надживяхме и автократичният модел, така ще надживеем и тази шарлатания. Има ли прогрес в българския политически живот тогава? Не влизаме в Шенген, не влизаме в еврозоната, макар че стартирахме заедно с Хърватия. Връщане на хартиената бюлетина, обвинение от Холандия за 50 евро. Трафик. Съседната ни страна, Румъния, изпреварва вече и Португалия по някои показатели. Аз мисля, че има прогрес и той идва с постепенното съзнаване на всички нас българите, че само с апатия и коментари отвън и претенции към едни или други политици, към цялостното ни състояние, ние няма да можем да вървим напред. За да върви България напред, трябва да кажем не на апатията и всеки да бъде ангажиран с проблемите и с бъдещето на България. Една много по-голяма активност не може при 39% избирателна активност ние да очакваме легитимност на управляващите и те да имат ясна дългосрочна стратегия, а това се иска в момента за постигане на целите, за които говорят. Така че аз отново призовавам. Трябва ни избирателна активност, много по-голяма. Трябват ни легитимни институции, стъпили на базата на тази висока избирателна активност. Тази връзка решихте ли дали ще наложите вето на изборния кодекс? Вече коментирах този въпрос, че постъпи закон в президентската институция. В момента се разглежда детайлно от моя екип. Тази сутрин събрах юридически екип, приятели за Албания. И ще бъде разгледан в най-големи детайли и тогава ще мога да се произнеса. По темата Шенген разбрахме, че външно министерство е извикало посланика на Нидерландия. Да кажете нещо, може ли да се направи повече до края на годината, за да станем член на Шенгенското? Вижте, България прави всичко възможно. Най-важното
България е изпълнена всички технически критерии. И то от 2011 година. Двете проверки, които ние сами предизвикахме на добра воля, показаха добри резултати, като втората показа още по-добри резултати от първата. Имаме писмо и от председателя на Европейската комисия. Работим на най-високо политическо ниво. Вие, някои от вас бяхте с мен и на самита в Прага, и след това и на съвета в Брюксел, където извън дневният ред аз повдигах тези въпроси пред всички, че категорично България и Румъния са изпълнили всички критерии и заслужават и трябва да бъдат приети, че държането на България и Румъния извън Шенген не е добре за Европа, не е добре за нашата обща сигурност, не е добро за свободния пазар, за нашите икономики. Постигнал съм лично подкрепата и на канцлера Шол, и на президента Макрон, и на колебаещите се държави в началото, Швеция, Дания, на всички партньори, и България покрива всички обективни критерии. Това, че една или две държави не желаят да дадат своята подкрепа, означава, че те имат някакви субективни виждания. Било то икономически или вътрешно-политически, но по тази тема ще продължава да се работи. На утрешната среща ще се говори много за имиграция. И вероятно това е една от причините този ежедневен поток и хванат имигранти на българска територия. Се знае, че отиват към западните държави е причина да има такъв проблем на поток, увеличаване на имигрантските потоци през Балканите. Ще използвате ли разговорите си утре, примерно с австрийския и холандски представител, първо за да дипломатически да се опитаме да направим нещо за срещата, която предстои края на седмицата, и да ги убедим, че ние можем да си пазим граници? И двете държави в момента имат тежки вътрешни проблеми. Аз седя, когато участвам, представлявам, разбира се, България в съветите, седя до Нехамер. Последните няколко съвета имаме задълбочени разговори с премиера Рюте. И по телефон дори говорим. Но, виждате ли, крайно налепи, сега ще повдигна пак този въпрос. Не си мислете, че те така всяка ръка ще го отминат. Да даваш довод, че напоследък имало заловени български гранични полицаи, уличени в корупция и трафик. Ами най-сетне България започна да хваща такива хора. Нима в други държави няма такива хора. Аз ще питам утре. Добре, за това ли трябва да наказват България? Ако ще е така следващия път, като хваним, не председа, да ги наградим. Рути да ги награди. Няма проблем, ще го поканим. Ето, като хваним полицай, корумпиран, заради мигранти, какво според тяхната логика значи ние трябва да го наградим? А това са абсолютно нелепи доводи, несъстоятелни, и България ще продължи да отстоява своите права и достоинства. Това е важно.